кажа как да си сложите скин без да плащате играта Minecraft. За начало затварям това Minecraft тук. И влизате в Minecraft. Skin Search пишете. Ще ви сложа такова линк в описанието. И тук ви излизат много. Цъкате на Browse. И тук ви излизат всякакви скинове, примерно. Аз, примерно, си харесам. Ей, това, примерно. К 9000 се казва скина. Копирате си това име. Да, така, копирате го. Отваряте си Minecraft. Слагате никнейма. Влизате си в някакъв world, като искате. И сервер работи. И ето сега вече съм с този скин, вече си го взех там от сайта. Става всички скинове, работи в сервери, пак казвам. Само че не ви дава право да влезете в премиум сервери. И горе-долу това от мен. Скоро сигурно ще кача втори клип за това как да си сложите модус или нещо такова. И да, това беше от мен, Doom 64 101.